Исаия, глава 9, ще прочетем от 1 до 8 стих. Но на измъчената земя няма да има мрак, както в предишните времена, когато той унижи земята на Заволон и земята на Нафталим, но в следващите времена ще я направи славна, нея, която е по пътя към езерото, оттатък Йордан, Галилея на народите. Народът, който ходеше в тъмнина, видя голяма светлина, на онези, които седяха в земя на мрачна сянка, им изгря светлина. Умножил се народа, увеличил се радостта му. Радват се пред тебе, както се радват във време на жътва, както се радват, когато делят плячка. Защото ти си струшил, както в деня на Мадиан, тежкия им хомот, тоягата за плещите им и бича за огнетителя им. Защото всеки бутуш на обутия воин в шума и облеклата, валени в кръв, ще бъдат за изгаряне и гориво за огън. Защото ни се роди дете, син ни се даде, и управлението ще бъде на рамото му, и името му ще бъде чудесен, съветник, Бог могъщ, отец на вечността, княз на мира. Управлението му и мирът непрестанно ще се увеличават на Давидовия престол и на неговото царство, за да го утвърди и поддържа чрез правосъдие и правда от сега и до века, ревността на Господа на силите ще извърши това. Може да седнете, мили брати и сестри, и нека да обърнем внимание на Божието Слово. Ако си спомнете, миналия път говорихме за първата част на тези стихове и разбрахме, че във време на мрак, сред народ, който е отхвърлен, който е унижен, който живее в долина на мрачна сянка, изведнъж ще блесне светлина. И тя ще е такава светлина, която ще носи радост, ще носи физически, ще носи духовни благословения. И ако сте успяли да задълбаете в къщи, помолих ви миналия път да четете върху тези текстове, върху този текст, ако сте успяли да задълбаете, благословенията, които се обещават, са чудни, невероятни. Неща, които ги слушаме и сигурно някои от нас си казват, е, той ако не е Бог, няма кой друг да направи такова нещо. Ние сме виждали величие на човек, виждали сме всякакви неща, но никой такова нещо не е можел да направи. Да умножи народа, да успокои народа. На хора, които ходят в отчаяние, в долина на мрачна сянка, да даде надежда, само един Бог може да направи това. И дори нататък казва, че ще донесе и мир, което е уникалното. Защото в този свят, онзи ден четах, че от всички 3400 години записана история, значи 2000 години сега и 3400 още, 5400 години записана история, има само 200 години, в които не е описан конфликт на голямо ниво. Тоест, не означава, че не е имало битки, или атаки, или такива неща. Не е имало глобален конфликт, което е много интересно. Това е по-малко от 5% от историята, която е записана. Ние знаем, в днешно време има конфликти навсякъде, на няколко километра от нас. И единственото, което чуваме, е примирия. Този цар няма да носи примирие. Той ще носи мир. Примирието в себе си има временна обосновка. Когато дойде тоя цар, той ще носи вечен мир, защото името му е мир. Това е много важно да осъзнаем, ли, брати и сестри. И не говоря само за мир на ниво световни ръководители и такива неща, държави и военни конфликти. Говоря за мир в твоя дом. В моя дом. Много често в нашия дом, когато си простим, ние правим мир ли правим или примирие? Примирие до следващия път. И като стане следващия път, напомняме всичко, което сме простили, което означава, че май не сме простили. Имаме нужда някой да ни е съветник, да ни съветва как да прощаваме. Имаме нужда някой, който да ни дава напътствия относно истините в този живот. Не временни, а истински. И Словото ни казва, че всички тия чудни неща, за които четохме,
че народ, който е объркан, народ, който е отчаян, народ, който е в тъмнина, народ, който е в мрак, народ, който е свикнал на война, да бъде потискан или да потиска други, изведнъж на този народ ще му блесне светлина, и то такава светлина, която няма да може да се скриеш от нея. И начинът, по който ще блесне, е много интересен. Миналия път говорихме за това. В еврейската култура се е вярвало, че Месията, Спасителят, ще дойде изведнъж, както армията загубва на бойното поле, изведнъж ще дойде от облаците един, който е на кон и ще смачка врага, който е. Обаче Исаия ни казва: о, не, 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 ще стане много по-уникален начин. Ще стане по чуден начин. И тази вечер, може би, една от ключовите думи, която ще споменаваме, е чуден. Ще обърнем внимание защо ще говорим за нея. И начинът е чуден. Никой не си е мислил, че Спасителят ще дойде като дете от човешки род. Никой не си е мислил, че това дете всъщност ще бъде син. И ние знаем, че е син, ама да, на Йосиф и Мария, ама се оказва, че той е Божи син. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своят единороден син. И накрая разбираме, че той е дете от човешки происход, той е син с божествен происход, и накрая разбираме, че той е и цар, който ще владее. И царството му няма да има край. И може би някой от нас си казва: ей, толкова добре звучи като на приказка, толкова хубаво звучи, толкова прекрасно звучи, но как ще стане, сигурно си задаваме въпроса. Самият текст дава отговор, защото наистина обещанията, които намираме в този текст за нас, за света, в който живеем, са чудни, уникални са. И текста ни казва, завършва: ревността на Господа на силите ще извърши това. Няма да е с твоя сила, няма да е с моя сила. Няма да е с танкове, няма да е с ракети, с самолети, няма да е с това. Ще е с едно дете, един син, който накрая се оказва, че освен дете и син е и един цар. И когато говорим този текст, той ни казва, нека да обърнем внимание, стих 6, защото ни се роди дете, син ни се даде, и управлението ще бъде на рамото му, и името му ще бъде. Преди да тръгнем да разискваме имената, да задълбочаваме в имената, искам да обърна внимание, текста казва: управлението ще бъде на рамото му. Това автоматично означава, че родини се дете, родини се син, който няма да е обикновен син, той ще е управител, той ще е цар. В древността, когато един цар стъпва в длъжност, се изчита, че управлението е една тежест, която някой трябва да носи. И когато царя го короносват за това да е цар, му слагат една мантия на раменете, която е била символ на власт. И тя е била тежка мантия, нарочно, за да му напомня постоянно, че той има задължение към хората, да се държи добре с тях и управлението да го носи на рамото си. И това е много интересно да обърнем внимание. Много хора днеска са обърнали управлението в начин на печалба. Каквото и да е управление, за фирма ли да е, за държава ли да е, в семейството ли да е, в църквата ли да е, какво ли да е това нещо, когато всъщност Словото ни казва, че ще дойде един, който ще управлява, но ще управлява по различен начин, като спасява хората си. Когато ангелът отиде при Мария, искам да ви напомня, отиде при нея и каза: не бой се, Мария, защото си придобила Божието благоволение. Това е Лука 1 глава. И ето, ще заченеш в утробата си, ще родиш син, когато ще наречеш Исус. Той ще бъде велик, ще бъде наречен син на Всевишния, и Господ Бог ще му даде престола на баща му Давид. Ще царува над Яковия дом довека, и царството му няма да има край. И тук в текста е много интересно. Ангела й казва: Мария, ти ще дадеш живот на Божия син. Живот имам предвид на тази земя. Той е предвечно съществуват, от преди вечността. Той е единственият човек, който е съществувал преди да се роди, ако искаме да го кажем по този начин. Но той казва: той ще е велик. Той ще бъде цар. И ще бъде цар на едно царство, което казва, ще е довека и няма да има край. Обаче как го кръщава тя? Спомняте ли си? Какво каза ангела?
Няма да го кръстиш Виктор, победа. Няма да го кръстиш някакво воинствено такова име. Ще го кръстиш Бог спасява. Исус. Защото той ще е различен вид цар. Да, царството му като него друго няма да има. Той ще управлява, няма да има край, вечно ще бъде, но той ще е друг вид цар. Той ще е цар, който спасява. И ние това го виждаме в живота на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Та този син, това дете и този цар ще има на раменете си управлението на света. Ще управлява той света. И когато говорим за това нещо, искам да ви кажа, мили братя и сестри, че когато Исаия е писал това и когато са го чели хората по времето на Исус, те си казвали: Давид беше, може би, най-ярката звезда от всички царе, ама ние знаем той какви ги свърши. Соломон беше най-мъдрият от всичките, ама ние знаем и той какви ги върши. Че накрая трябваше цял изповед да напише в книгата Еклексиаст, в която са един вид покайва от живота и, нали, другите хора да не правят тия грешки. И сега ни казва, този цар ще е уникален. Няма да има епизоди като Давид и Вицавее и Урия. Няма да има епизоди на разделение, няма да има корупция, няма да има епизоди на многоженство и на такива неща. Той ще е чист цар. И въпросът, който се задаваме, сигурно и хората се задавали, които читат този текст, са се задавали: добре, ама как ще стане това нещо? Кой ще е този цар? По какъв начин ще станат тия неща? И тук идва момента, в който Исаия, вдъхновен от Бог, обяснява чрез имена характеристиките на това дете, на този син и на този цар. Стих 6 продължава. И името му ще бъде на български чудесен, запетайка, съветник, обаче богословите се съгласяват, че най-вероятно превода е чудесен съветник. И това е много важно да обърнем внимание, чудесен съветник. След малко ще задълбаем така, но имали ли сте съветници в живота, да ви попитам? По принцип, съветът е нещото, което можеш да намериш под път и над път. Всеки знае как ти и аз трябва да живеем живота си, нали така? Нашите родители, нашите баби, нашите дядовци, нашите врагове, всеки ни казва по какъв начин трябва да живеем живота си. И нека си признаем, някои съвети хич не са хубави. Първото условие е да е богоугоден. Ако не е богоугоден съвет, няма какво да го слушате. Ама как да знаем дали е богоугоден? Бог не остава словото си. Да, наистина, мили братя и сестри, да разбереме дали човек, това, което човек ни казва, е богоугодно дори за светски неща, когато става въпрос. По човешки светски. За нас са от духовна гледна точка. Съвета ни е винаги дали е съобразен с Божието Слово. Да разбереме дали наистина е хубав съвет. Исаия във втора глава, говорейки за този Спасител, дава едно много интересно обяснение. Казва, че хората в този свят ще отидат в хълма Сион, където ще е царството на този цар, и ще отидат за съвет. И явно отиват за съвет за мир, по какъв начин да се сключат примирия и такива неща. И искам да ви прочита какво точно казва Исаия. Страхотни стихове. Исаия 2 глава, 3 стих. И много племена ще отидат и ще кажат: Елате да възлезем на хълма Господен, в дома на Якововия Бог. Той ще ни научи на пътищата си и ние ще ходим в пътеките му. Защото от Сион ще излезе поуката и Словото Господне от Йерусалим. Бог ще съди между народите и ще решава между много племена. И вижте, хора, които отиват, за да видят как могат да направят примирията, търсейки съвет от Бог, какво става след като получат Неговия съвет. Те ще изкуват мечовете си на палешници и копията си на сърпове. Народ против народ няма да вдигне меч, нито ще се учат вече на война. Този текст ни казва с две думи, че арсенал, когато Исус дойде, ще фалира. Защото когато Той дойде, такъв мир ще настъпи, че хората няма да искат да се учат на война.
Няма да искат да се учат как да мразят, да търсят слабите места на другия човек, да могат да наделяят, да могат да искат повече от него. Защо? Защото той ще е чуден съветник. И тук искам да обърна внимание на думата чуден. На български е преведена чудесен. И да, може и така да се преведе, обаче от гледна точка на думата чуден, може би е по-вярният превод в случая, защото думата чуден се използва 15 пъти в Библията. На еврейски е пеле. И 14 от 15 пъти, когато става въпрос за тая дума, тя става въпрос за нещо, което е невероятно, за чудо. Буквално чудно нещо се случва. Защото ние като кажем чудесен съветник, в ума ни е, ами той дава много хубави съвети. Нали? Чудесен. Чудесен лекар, чудесен това. Обаче текста ни казва, че не само ще даде чуден съвет, ще даде съвет, който твой ум никога не е успял да разбере. Ти, акълът ти няма, никога не е стигал до момент да разбереш изход от дадена ситуация. Затова по-правилният превод най-вероятно е чуден съветник. Защото той говори чудни неща, когато се отидете при него. Вижте как Давид използва тая дума, Псалом 139. Защото преди устата да е още на езика ми, ето Господи, ти я знаеш цялата. Ти си пред мен, зад мен и си сложил върху мен ръката си. Къде да отида от твоя дух или от присъствието ти, къде да побегна? Ако възляза на небето, ти си там, ако си постеля в преизподнята и там си. Ако взема крилете на зората и се заселя в най-далечните краища на морето, и там ще ме води ръката ти и твоята десница ще ме държи. Ако кажа, поне тъмнината ще ме покрие и светлината около мене ще стане на нощ, той самата тъмнина не скрива нищо от тебе, а нощта свети като ден. За тебе тъмнината и светлината са безразлични, защото ти си създал чреслата ми, обвил си ме в утробата на майка ми. Това знание е пречудно, пеле, пречудно за мене, не мога да го стигна. Не мога да, ума ми не може да схване как може да има такава велика личност с такива знания. И Исаия казва, това дете, този син и този цар, той ще дава чудни съвети. Неща, които ти никога не си си мислял. Давид казва за тая дума, пречудно е, не мога дори да го схвана. Друг начин, по който тая дума е използвана, е невъзможно. Много интересна дума. Спомните ли си, когато Господ каза на Авраам, другата година по това време Сара ще има дете, Сара какво направи? И смя се, нали така? И Бог ѝ каза, защо се изсмя? И тя каза, не съм се изсмял. И Бог казва тогава, има ли нещо невъзможно за Господа? И думата невъзможно е пеле. Има ли нещо твърде чудно за Господа? Защото Сара си е казала, аз съм на 90, а време на 100, шансовете са минус 50. Не 0, ами минус 50 да имаме дете. Бог казва, аз казвам, че ще има, следователно ще има. Защо? Защото за мене няма нищо пеле, нищо чудно, нищо невъзможно. Та този, който ще бъде твой и мой съветник, това дете, този син и този цар, той ще е чуден съветник. Той ще е съветник на народите. Той е в момента съветник на тебе и на мене. Преди малко да започне службата, сестрата спомена, че имала проблеми в дома си и получила съвет, прости. И за нея този съвет и бил пеле, той бил невъзможен. Тя е казала, няма, не мога, по никакъв начин не мога. И тая вечер свидетелства, че от момента, в който е простила, тя лети от радост. Защо? Защото той е чуден съветник. Е дал пеле. Е дал невероятен, невъзможен, необятно решение на даден проблем. И понеже е чуден, съветите, които той дава, няма да ги намерим на Фейсбук. Няма да ги намерим в училище. Неговото слово ще ги намерим. И колкото повече пребъдваме в четене на Неговото слово, той има уникалната привилегия да обновява ума ни. Не да се съобразяваме с това, което света казва, като норма,
а да обновяваме ума си чрез четене на Словото. И когато ние четеме Словото, в нашия живот идва мъдрост, която е пеле, която е невъзможна, която е чудна, която само може да дойде директно от Бог. Обаче трябва да прибъдваме в Неговото Слово. Апостол Павел в 1 Коринтяни 2 глава казва, защото кой е познал ума на Господа? И така е. Кой знае какво Бог мисли? Обаче той продължава и казва, а ние имаме ум Христов. Мили братко и сестро, ние, християните, имаме уникалната привилегия чрез делото на нашия Господ и Спасител Исус Христос, чрез Словото, което имаме, да черпим мъдрост, съвети, ум от чудният, от този, който е пеле, от този, който е невъзможен по твоя моя ум, дори да го схванем, дори да го разбереме. Още когато Исус беше на земята, ако си спомнете, хората бяха развълнувани, когато Той дойде. Големи тълпи ходиха при Него. До тогава не е имало такъв човек, който да го следват. Единственият, който има, може би, те са били много по-малка, ма е събирал тълпа, а е бил един човек, който е събирал хора за въстание. Исус говореше за любов, Исус говореше за прошка и чуйте хората какво казва, това е Матей 7 глава. И когато Исус свърши тези думи, народът се чудеше на учението му, защото ги получаваше като един, който има власт, а не като техните книжници. Значи той говори с власт, той не говори неща, които да е плашлив и ти да си казва, може и да е тема, може да не е така. Второто нещо, което ни казва, Лука 4 глава, и всички говориха добри неща за него, за Исус, като се чудеха на благодатните думи, които излизаха от устата му. Значи той не само ти казваше истината, но той не беше право куме в очи. Той беше един, който с благост ти говореше, защото знае грехът, какви огради е изградил около тебе, каква броня е направил и знае, че тая броня може да бъде свалена само с едно единствено нещо. С неговата любов, неговата благост. Затова той дойде не на смачка, ами дойде и умря за тебе и за мене. В един от случаите, когато в Йоанна 4 глава, 7 глава, свещениците изпратиха да арестуват Исус, защото очевидно е, че събира голяма тълпа. Това е един от любимите ми текстове. Изпращат охраната. И охраната отива и трябва да задържи Исус и след малко се връща с празни ръце и те казват, какво стана? Защо не ги хванахте? Защо не го хванахте? Отговорът е невероятен. Никой не е говорил така, както този човек. Тоест, ако искаш, ти си го хвани, ама аз той не го задържа. Той е пеле. Той е чудесен. Не казва, имаше много хора. Не казва, страхна беше от хората, защото свещениците, по-нататък в текста, не се казва, че свещениците ги е страх от хората, но охраната не я беше страх от хората. Те видяха, че той е чуден. Казваха, няма какво да правим с него. Интересно е, че на едно място той казва, ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Когато простиш, ти си свободен. Когато благославяш, ти си свободен. Когато поискаш прошка и се покаеш за греховете си, и приемеш Исус Христос за твой Господ и Спасител. В тебе идват освежителни времена. Това не е ли синоним на свобода? Да си свободен. Заради това, че Той е чуден съветник, ние имаме свобода, имаме и утеха. Исус няма да е енциклопедия, да ти казва всичко, което искаш да знаеш. Той ще те съветва относно твоят начин на живот. Как да си по-добър съпруг? Как да си прекрасен баща? Как да си по-добро дете? Как да си по-добър работник? Във всяка една сфера от живота този чуден съветник ще може да ни съветва. Псалом 33. Бог говорейки, Давид изговаряйки своята си изповед относно греха, който е извършил, каза, докато мълчах, докато не си признае греха, Божията ръка тегнеше над мене. И казва, костите ми се струшиха, като безводниче бях на умиране.
Обаче казва, признах греха си. Тук е момента на твоето и на моето покаяние, мили братко и сестро. И когато признаеш греха си, Бог даде обещание на Давид, което го дава на тебе и на мене. Аз ще те вразумя и ще те науча по пътя, по който трябва да ходиш. Ще те съветвам. Чуден съветник. Върху тебе ще бъде окото ми. Грижа. А не ръката ми, която да те тъпче. Мили братко и сестро, преди 2700 години този текст важи за тебе и за мене. Ако извърш в твоя живот, който е в мрак, в тъмнина, в долина на мрачна сянка, да дойде светлина, да дойде радост, да дойдат духовни и физически благословения, мили братко и сестро, пусни Исус да живее там. Първо в твоето сърце, и после бъди светлината в твоя дом за хората, които са наоколо. Защото когато Той дойде, Той ще управлява. Ще управлява твоя живот, ще управлява моя живот. И когато управлява, Той е добър управител. Името му знаете ли как е? Спомняте ли си на този цар? Исус, Бог, който спасява. Той няма ли един, който да е като Цербер, който да те унижава, който да те кара да умираш за него. Той умира за тебе. И той е чуден съветник. Начинът на живот, който ти ще започнеш да живееш под негово водителство, за хората около тебе ще бъде чуден. Не един път съм казвал това свидетелство, докато бях ученик в училище, много ми се подиграваха заради това, че не вървях в разврата, който те живееха, моите съученици. И ми се подиграваха, че не лъжа, че не крада и такива неща. Понякога ми беше тежко, ама аз си знам, това е правдата. Няма друго. Освен Бог, друг изход няма. И накрая на моето завършване, той, който седеше до мене на чина и който най-много ми се подиграваше, ми каза, Геца, аз ти се подигравах през цялото време, а защото ти завиждах. Начина на живот, който живееш, сигурно в ума му е бил пеле, чуден, да не лъжеш, да не крадеш, да не правиш такива неща. Мили братко и сестро, когато ние имаме този чуден съветник, нашия живот се променя. Ние имаме инстинкт да четем Словото. Имаме рефлекс да дойдем на църква. Преди такива неща никога не сме имали. И това е мястото, казва Словото, както желязо, остри желязо, така човек се облагородява, когато общува с ближните. Ние идваме тук в Божието присъствие. Библията казва, че където зарадвах се, когато ми казаха да отидем в дома Господен, защото това е мястото, където Господ е заповядал благословението. В времето, когато се събираме заедно, четеме и се молим. Текста ни казва, че освен, че е чудесен съветник, той е и Бог всемогъщ. Виждате ли градацията? Дете, син, цар, ама цар, който е чуден съветник, като него друг няма, изведнъж се оказваш, защо той е чуден съветник? Защото е Бог. И думата за Бог всемогъщ е много интересна. Думата за всемогъщ е, когато става въпрос за някой, който е силен в бой. Давид, когато Саул е, знаете, един зъл дух дойде върху него да го тормози и той се чудеше по какъв начин да се реши проблема, казаха му, че има едно момче, Давид, което е овчар, който е силен в бой. И думата, която се използва, е същата дума, която е използвана тук за всемогъщ. Ние обикновено като кажем, докторе, велик си, нали? Оправил, не е благ човек и такива неща, обаче тук текста иска да ни каже, че Бог е велик в битка. Искам да ви попитам, вие водите ли битка в живота си в момента? Разбира се, че водим. Има една битка, която ще водим докато сме живи. Битка на това, което плътта иска и това, което духа иска. Битка в домовете си, за спасението на нашите близки. Битка за благословението на държавата ни. Битка за благословението на града ни. Водим битки, битки, битки постоянно и текстът ти казва, освен, че е чуден съветник, той е и Бог, който е силен в бой. Тоест, той ще се бие вместо тебе. Но ти трябва да си на негова страна. Трябва да си, образно казано, в неговата армия. Трябва да си сред неговия народ. Как ставаме част от Божия народ?
като го приемеш. А на ония, които го приеха, даде правото да се нарекат Божии деца. И в момента, в който ти изповядал греховете си, покаял си се, получил си радостта на твоето спасение, получил си увереността, че Господ те е възлюбил, увереността не е основана на това, какво аз съм направил, увереността ни е основана, че Той не се мени, че Той е същия вчера, днеска и завинаги, че Той като даде обещание, Той го изпълнява, но Той не е будала. Той иска да знае какво е наистина в твоето и моето сърце. Някой път изговаряме думи и след две седмици все едно нищо не сме казали по отношение на Бог. Това не е покаяние. Покаяние е когато вече има промяна на начина ни на живот. И когато стане това нещо, ти имаш привилегията да си син на Бога. И когато си син на Бога, Божий син, и когато знаеш, че Той Бог е силен в бой, мислите ли, че татко няма да се бие за вас? Разбира се, че ще се бие. Той ще бъде във всяка една битка. В нашите трудности, кой ни помага? Святия Дух. В нашите изкушения, Святия Дух, Божието присъствие е в нас. Така че, мили братко и сестро, искам да ви окуража, че това дете, този син, който е и цар, в момента му дайте възможност да царува във вашето сърце. Защото той като дойде, ще е прекрасен. Той ще е чуден съветник. Съветите, наставленията, които ще намирате в Словото, ще ви пада шапката всеки път, като ги четете. Защо? Защото това е знание пречудно за тебе и за мене. Това е начин, което света не е. Си казва, не може да има такова. Има. Има. Защо? Защото Той е Бог всемогъщ. И Той се бие в твоята и в моята битка. Битката между плътта и духа, битката в дома ни за спасението на децата ни, на близките ни, на роднините ни. Тази вечер, нека да си отидем от тука с умове, които да мислят върху два въпроса. Това дете, този син и този цар, аз на неговото рамо ли съм? Той управител ли е на мене? Господ ли е на мене? Господар ли е над мене? Прави ли това, което казва Словото? Което не означава, че трябва да си безгрешен, но означава, че когато съгрешиш, поради скръб по Бога да се покаеш, а не защото ще имаш амари. Този, който те е възлюбил, е дал живота си за тебе и ти си го наранил чрез думи, приказки и дела. Твоето сърце разкъсва ли се до степен, че ти да отидеш на колене и да поискаш прошка? Защото това е скръб по Бога, истинското спасение. Втория въпрос е, първото беше, дали той е господар, дали управлението на моя живот е върху неговите рамене или върху раменете на парите, върху раменете на каквото си изберете друго. И втория въпрос е, той е Бог всемогъщ. Позволявам ли му да се бие вместо мене и да ми дава съвети в живота? Как дава съветите? Чрез пребъдване в Словото. Няма друг начин, мили братя и сестри. Когато твой ум е обновен чрез четенето на Словото, тогава Святия Дух има уникалната способност да ни напомня думите на Исус. Та дори когато си затвор, когато си далече, когато няма Слово около тебе, тия думи излизат и ти дават утеха. Не един път, когато съм бил в трудно положение и съм карал колата и съм се молил, Святия Дух ми е напомнял думи, които са ми давали пълна утеха и спокойствие и увереност в Господа. Та, двата въпроса. Неговото, моя живот, той ли го управлява? И втория въпрос е, аз позволявам ли му да ми обновява ума, чуден съветник? Позволявам ли му да води битките? Или като стане трудност,
вдигам телефона или падам на колене. За тези от нас, които не познават Исус като Господ и Спасител. То това дете е дете за тях, той е син, той е Божи син, ама не е цар в техния живот. Искам да ви помоля тази вечер, като си отидете, да се помолите. Да кажете: Господи, искам да те приема за цар и господар. Но трябва да се покаяте за греховете си. Защото Бог иска да ви прости и да ви очисти. Не само да замажем положението. В момента карам кола, която проблема, който има с ръждата, са го решили, като са боядисали отгоре върху ръждата. Елате сега да видите, ини балони има. Много често нашия християнски живот няма покаяние, ходим на църква и това, и сме като една ръжда, върху която е сложена боя, и то върви, и разяжда, и разяжда, и промяна няма. Та, нека да направим това тази вечер. Време за покаяние.